Штутгарт срещу Лайпциг. Прехвърляме се в немската Бундеслига в нейния първи кръг. На 2,5 гола си харесах, защото в Германия този пазар се случва често. Вярно, това не са от отборите, които блестят с висока резултатност, но пък защо да не опитаме за първи матч. Лайпциг продаде повечко футболисти за около 74 милиона евро, съм си отбелязал. Така че привлече Давид Раум от Хофенхайм, Шлагер от Волсбург. Нека да опитаме с повече голове в този двубой.